Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не, по дяволите, обичам тебе, умира ми се. Хабиби, псуваш ли ме? Влачиш ли се? Пиян през нощта, защото аз заводница. От цялото си сърце и душа ти желая прекрасно здраве и все така да те залива любовта. Happy birthday! Ден! Желая ти много здраве, щастие, любов и нека Господ да бди над теб през цялата нова година. Friend Aziz, I wish you a long successful life. I wish you excellent health. Most importantly, I wish you happiness without misery every day. Goodbye, my friend. Пожелавам ти най-честит и даровият рожден ден, с много приятели да бъдеш заобиколен, от здраве, щастие, усмивки окрилен. И да знаеш, че от мен си най-сърдечно поздравен. Честит рожден ден, пожелавам ти много здраве, щастие, късмет, сбъднати мечти, положителни емоции, любов и само най-доброто. Hello Vasco, happy birthday to you! Best wishes and much love from Ukraine. Честит рожден ден, Васко! Пожелавам ти всичко най-хубаво, здраве, щастие, любов. Честит рожден ден! Пожелаваме ти много здраве, за да не спираш да ни радваш с хитове. Обичаме те! Честит рожден ден, Васе! За мен 7 март е най-хубавата дата, защото тогава си се родил ти. Благодаря на Господ всеки ден, че те е създал. Сега благодаря и на теб, че правиш живота ми по-хубаво, всяка една твоя усмивка, всяка една твоя песен, изобщо всяко едно твое действие. Искам да ти пожелая много здраве, много любов, много щастие, много късмет на теб и на близките ти. Искам да ти кажа, че те обичам до болка и само с теб моето сърце е цяло. Ти си като виното, колкото по-отлежал, толкова по-хубав. И ти не старееш. Ти просто ставаш все по-прекрасен с всяка една година. Обичам те. Честит рожден ден отново, Хабиби. Ad günün mübarek, Aziz. Здравей, Васко! Честит рожден ден! Пожелавам ти много здраве, щастие, късмет и всичко най-най в живота. И все така да ни радваш с песните си и винаги да изкарваш все хубави хитове, да ни радваш нас, почитателите ти, феновете ти. И много здраве ти желая. Всичко друго си го имаш. Но пак всичко най-най ти желая и все така да си усмихнат, радостен, винаги както си, никога не се променя. Сега ще те поздравя на цигански. Те 30 хилядис, където той ден бах, са стимо слашимо, са се огни сполашимо, сте сбъдни опет тук. Ай сега ли тя вез тегила басаме, ги шукарайте, бокори саме тук. 30 хилядис. Чао! Alles Gute zum Geburtstag, честит рожден ден, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum, обичам те много и шлибедиш би го казал на всички езици, които притежавам. Обичам те много, честит рожден ден и добре, че те имам. Вас е номер 1 си. Желая ти много здраве и голяма любов. Happy birthday! Азиз, честен ден рожден!